От конспекта въпрос номер 2. Математическо представяне на сигналите видове сигнали. С математическото представяне на сигналите няма да се занимаваме, защото ние така или иначе ще стигнем до него в процеса на изучаване на този курс. Няма и да се иска на контролно или изпит, но трябва да кажем нещо за видове сигнали. И някои техни параметри важни. Първата класификация е по това дали те са случайни или детерминирани. Детерминирани означава, че могат да бъдат предвидени във всеки един момент от време с 100% вероятност. При случайните има несигурност в някаква степен и формално погледнато, тъй като сигналът е носителът на информацията, информация имаме само тогава, когато имаме някакво предварително незнание, то можем да кажем, че ако се формализираме, сигнали са само случайните. Детерминираните те не ни носят никаква информация и не би трябвало да ги наричаме сигнали, но всъщност това отдавна е възприето и се прави от чисто методическа гледна точка. Следващото са непрекъснати и следващата класификация са непрекъснати и дискретни. Ще видим, че като подраздел на дискретните попадат и цифровите. Трябва да знаем за тях достатъчно, защото те са модерния начин вече за обработка чрез тях. Непрекъснатите сигнали, те са определени за всеки един момент от времето, ако говорим за времева функция, и ги отбелязваме типично с S като функция на T. Това са сигналите, които са разпространени в природата. Това са сигналите, които ние сме в състояние да възприемаме. Ние чуваме, ние виждаме непрекъснати сигнали. Често ги наричаме и аналогови. Абстрахираме се от природата на сигнала. Дали е напрежение, дали е ток, дали е електрически, дали е оптичен или някакъв друг сигнал. Ние просто отбелязваме с S от T. Обратно на непрекъснатите, дискретните сигнали са нещо друго, а именно те вече не са определени за всички моменти от времето, ами само за някои. И то много често взети през тези моменти са взети през някакъв интервал. Да кажем TS. Или ние от аналоговия сигнал, както е ето така, като пример, взимаме само неговите стойности или неговите отчети в тези моменти от време. Може и така да се рисуват като стълбчета. Като означихме, че това е TS или това се нарича стъпка или интервал на дискретизация,
стъпка или интервална дискретизация. Ние ще учим по-нататък колко да бъде стъпката, за да получим правилно дискретизиране. И ако означим номера на отчета или номера на дискрета, ето така, 0, 1, 2, 3, нали? Това често се написва ето така, S от N по TS. Нали? А и много често се стига до ето това означение S от N, тъй като тогава имаме функция само на номер на отчета, тъй като TS е едно и също. Това са дискретните сигнали, от тях се получават цифрови. И трябва да уточним, че цифровият сигнал със сигурност е дискретен, но не всеки дискретен сигнал е цифров. Дискретният сигнал, както го показахме с някакъв пример, той заема, всъщност са отчетите от аналоговият сигнал през даден интервал от време, но като стойности тези отчети не са нищо по-различно от стойностите на отчетите в аналоговият сигнал. Или единственото различно е, че сме правили дискретизиране по време. Но понякога се налага да представяме тези сигнали като числа в някакъв процесор, компютър или нещо друго, където трябва да се извърши цифрова обработка. Тогава ние ще имаме ограничен брой представяния, или това се наричат нива на квантуване. Равномерно са разположени, да кажем. Да кажем ето така, 0, това е нулевото ниво, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, до 7. Това ниво няма да го има. От 0 до 7 нивата са 8. Нека да си мислим, че има 8 нива на квантуване, или това са 4 бита. Виждаме, че може би ще трябва да взема нещо цветно, за да покажа. Дискретният сигнал е ясен, но кой е цифровият? Цифровия вече виждате, че закръгляваме до най-близкото ниво на квантуване. Ето така. Или вече имаме следното. Тук имаме очевидно 3, тук имаме 3, тук имаме 4, тук имаме 6, тук имаме 7 и тук пак 7. Това нещо като поредица от битове може да се предаде така. 0, 1, 1 е 3, 0, 1, 1 е 3, 1, 0, 0 е 4, 1, 1, 0 е 6, 1, 1, 1 е 7, 1, 1, 1 е 7. Това вече е цифров сигнал. S от N. А тук е номера на отчет. Значи, в обобщение, цифровия сигнал се получава от аналоговия чрез 3 етапа. Дискретизация по време, квантуване по ниво и кодиране. Дискретизация,
по време, квантуване по ниво и кодиране. Така, уточнихме кой е аналогов, кой е дискретен, кой е цифров сигнал. Устройството, което прави от аналогов сигнал цифров, се нарича аналогоцифров преобразовател. Но в тази дисциплина не се иска да влизаме в някакви подробности на архитектурата на аналогоцифровите преобразователи, а само трябва да говорим за самите сигнали, за самия процес, нали, на преобразуване. Следващата класификация, която можем да направим, са периодични и непериодични сигнали. Периодичните сигнали са тези, които имат цикличност през някакъв период на повторение и по математически начин, ако трябва да покажем кой сигнал е периодичен, те е период на повторение. А К е цели числа 1, 2, 3 и така до безкрай. Ако даден сигнал отговаря на това условие, то той е периодичен, ако не отговаря, разбира се, не периодичен. Отваряме една скоба и показваме, че за да бъде строго така определен сигнала като периодичен, то той трябва да бъде изпълняван от това условие за всяко едно К от 1 до безкрайност, откъдето излиза, че всъщност периодичният сигнал би бил такъв, в който има цикличност и тази цикличност се повтаря от минус до плюс безкрайност. Или периодичният сигнал е безкрайно продължителен. Това е строго погледнато. В практиката такова нещо няма, нали? И практически се счита периодичен сигнал този, който е достатъчно по-продължителен от периода му на повторение. Но строгата дефиниция е тази. Някои параметри на сигналите, които трябва да кажем. Следните параметри са ни нужни. Момент на мощност. Това е квадрата на сигнала. Презумпцията е, че това е ток или напрежение върху съпротивление равно на единица. Средна мощност. Това е усредняване на мощността по период, нали, ако сигналът е периодичен. Енергия. Енергията на сигнала е интеграл от неговият квадрат. Ако сигналът е комплексен, то тогава вместо S на квадрат се пише комплексното S по неговото спрегнато. Енергия. Норма, което е корен квадратен от енергията, или ето така. Ако говорим, нали, за сигнал, който е реален. А ние ще се занимаваме изключително с тях. Енергия. Средна мощност. И с това ще приключим, като ще уточним едно нещо, че понякога се прави една такава класификация на сигналите мощностни и енергийни. Кои сигнали са мощностни? Това са типично периодичните сигнали, при които мощността е някакво крайно число, но не 0, а енергията е безкрайност. Мощностни.
а енергията е клоняща към безкрайност. А средно не е безкрайност. Това са периодичните, тъй като те имат безкрайно голяма продължителност. Като интегрираме техния квадрат, очевидно ще получим безкрайност. И енергийни при които пък енергията е някакво крайно число, безкрайност, а мощността, средната, клони към 0. Типичен пример за това са непериодичните сигнали с някаква не безкрайно голяма продължителност. Защо следва, че P средно клони към 0? Ако един непериодичен сигнал си предположите, че е периодичен, с период клонящ към безкрайност, то вижте, че ще получите точно това. Това е по този въпрос.